Чичи. Тоня, дай по корем се обърни, по корем. Давай по корем по ето там. Стопънати ръце напред. Айде. С балони главата надолу. Ръцете напред, напред ръците и балони. Надолу главата. Ритай с краката, ритай. Ритай с краката. Чайки, аз тук не вземам. Не правя така. Ела насам. Давай, давай. Давай. Давай, давай. Напред ръчички. Напред ръчички, напред. Иди към коридора. Така. Давай, Соня, давай до края. Давай. Соня, давай до края. До края.